Старинните коледни играчки с богата интересна история се показват за първи път у нас в град Бургас. Те идват от града Ваграен, от музея Тиха нощ в това градче в Австрия. Характерното е, че са много стари, съхранени са в две къщи, които в момента са музеи. Къщата музей на поета, писателя, фотографа Вагерл и в музея Тиха нощ също оттам. Някои са на 200 години, някои са малко по-нови. Представени са картички, книги тук. Изложбата не е представена, не е показвана в България, идва само в Бургас и ще бъде тук до края на месец март. Това са коледни играчки за елхи, като най-впечатляващи за мен поне са ангелите, които преобладават в изложбата. Ангелите са били връх за елха. Като символа на ангела е, той символизира този ангел, който е донесъл веста за раждането на Христос. В изложбата са показани още стари коледни картички и книги, които допълват коледната магия. Всички играчки са от края на 19-ти до първата половина на 20-ти век. Направени с много страст и любов. Тогава хората са живели в бедност и са имали много свободно време. С подръчни материали са вложили своето творчество в удивителни малки детайли. Тези играчки са създадени с много любов и това си личи. Били са предназначени за празнуването на Рождество Христово. В изложбата са показани още стари коледни картички и книги, които допълват коледната магия. В двора на Етнографския музей, като жест на гостоприемство и в духа на културното партньорство между Бургас и Ваграйн, ученици от всички трети класове на основно училище Васил Априлов показаха български коледни обреди и традиции пред гостите от Австрийския културен съюз.